Месеци не спряха да ни шокират новините за брутални убийства, извършени между интимни партньори или пък в семейството. Полицията, прокуратурата и неправителствения сектор се събират днес на специален форум, за да изработят координиран отговор срещу домашното насилие. Включваме се на живо от брифинга, като се надяваме да чуем резултатите и решенията. Пострадали от домашно насилие и всъщност бюрото с специално решение даде възможност на адвокатите, които са вписани в регионалните центрове за консултиране, в страната има 19 такива, да дават изнесени консултации, т.е. не на място в регионалния център, а на място в полицейските управления, кризисните центрове, болничните заведения и другите институции, които имат отношение към този проблем. Щастлива съм да кажа, че това взаимодействие работи, лицата получават консултация, много от тях желаят да получат и по-нататъчната защита по закон, защита от домашно насилие, и с това се обяснява и ръста на постъпилите в бюрото заявления. Считам, че и за в бъдеще ще се развива изключително добре това сътрудничество. Аз го обясних, затова взех думата от, нали, взех повод от нейните думи, защото там работиме по проект, по който даваме правни консултации на лица, живеещи под прага на бедност. Там ползваме ромски медиатори, с които достъпваме тези общности, и всъщност там по-лесно се разкриват тези случаи. Това е една от причините, разбира се, не единствената. Не единственото. На практика, по проекта, който изпълнява Националното бюро за правна помощ, адвокатите отиват на място да подпомогнат жертвата и на място се подпълва тази молба и декларация за защита. На практика, това говори, че там вече проблема не е толкова латентен, а то излиза наяве за повечето население. Точно така. Така, поне ние го учитаме една, разбира се, от причините. Като за друг период от, мисля, че не е пред мен статистиката, мисля, че за миналата година, за 22-а година, Перник бяха първенец на база на коефициент издадени заповеди за защита. Това се дължи изключително много и на това в самия град дали има действащо и активно неправителствено сдружение, заедно с адвокати, които оказват безплатна правна помощ, и всичко това довежда до повече на практика молби за защита в съответните съдилища по места. И по-голяма информираност и по-голяма на лицата. Информираност. Да. Казахте, че има страшно много случаи за средна телесна повреда. Да. Освен средна телесна повреда, вербално, каква агресия се оплаква от жертвите? Ами най-вече имаме образувани много досъдебни производства, извършени престъпления, на практика наистина, които са свързани с телесно увреждане. Но имаме и домашно насилие, което не е само свързано с физическото насилие. Имаме и случаи на психическо насилие. След случая Дебора имаме наистина много голям ръст на образувани досъдебни производства, защото МВР съвместно с прокуратурата е на практика нулева толерантност има към абсолютно всички извършители на домашно насилие. И всеки един случай се разследва бързо и незабавно. И сякаш след случая наистина с Дебора, хората се осмелиха все повече да ни сезират за помощ. И това доведе, разбира се, до ръст на образуваните досъдебни производства. От страна на МВР винаги се е разследвало активно, но преписките, които се образуваха в МВР, съответно се изпращат в районна прокуратура. И от районна прокуратура
Вече ние чакаме дали даденото съдебно производство ще бъде образувано или не. Но вижте, наистина населението след случая Дебора, населението на страната наистина показа, че е обществено нетърпимо и наистина даде своя глас да се разбере, че това насилие вече не трябва и не може да продължава по този начин. И сега от последните промени в наказателния кодекс системността отпадна, което е много по-лесно за разследване. Разбира се, че ще даде раз. И много други фактори. Макар че закона за защита от домашното насилие в по-голямата си част ще влезе в сила от 1 януари 2024 година, има текстове, като например член 10, молбите на жертвите на домашното насилие да се препращат от ангажираните държавни институции до съда от нас, за да с цел да не разкарваме жертвата до съда, а тя може да я, молбата да я входира и в поделенията на МВР или в здравни заведения. Ние, като държавни всички институции, сме длъжни да препратиме на съответния съд. Това също улесни жертвите, които са в малки населени места и нямат районен съд на територията, се налага да пътуват. Нали, всичко това комплексно довежда до този ръст. Въпросът е, че ако ни гледа някоя жертва на насилие и иска да подаде сигнал за нея, какво се е променило чисто бюрократично? Сега жертвата, да. Сега жертвата на домашно насилие, ако реши. Още от брифинга на МВР, прокуратурата и неправителствения сектор по темата за домашното насилие. Гледайте в новините. Реклама сега.